Чакаме всеки момент да дойде епископа Сен Христо, пастор Тони. Вярвам, че Господ има нещо за вас, младежи. Вижте, всеки е тук на това място нещо да получи. Така ли? Така ли? Радвам се наистина, че имате желанието, че имате най-вече, че имате че се убеждавате в това, че Господ е Бог. Разбирате ли? Радвам се за вас, защото Бог ви обича. Радвам се, младежи, за вас, защото вие победихте Лукана. Знаете ли, вие сте благословени, защото вие намерихте нашият Господ. Първо, Той вас намери и вие го открихте всъщност. Разбирате ли това? Разбирате ли колко сте ценни в Божиите очи? Разбирате ли колко Бог ви обича? Разбирате ли същността на Господа, какво е направил за вас? Радвам се наистина, че Бог прави нови неща в нас, във всички нас. Бог променя. Бог иска наистина да заздрави църквата си, и Той като започва от вас, защото вие толкова сте млади и сте тук на това място, да се една-единствена цел, да хвалите нашия Господ Исус Христос. Аз искам да се изправите всички, да пеем, да хвалим нашия Цар, нашият Господар, защото Той
час да ни благослави и изцеляваш, Исусе. Ти си Алфа и Омега, Исусе. Ти си първи и последни, Исусе. Моля те, Дева, идвай в този дом, Дева, Исусе. И си хвали ръцете върху нас, Исусе. Моля те, Дева, ти идвай тук на това място, Исусе. И ни благослави и изцелява, Исусе. Ти ни отваряй сърцата, за да те хвалиме, Исусе, и за да те хвалиме, Исусе. Защото ние нямаме друг богове, освен Теб, Исусе. Ти си Алфа и Омега, Исусе. Ние те хвалиме, величаеме, Исусе. Само Теб, няма друг, Исусе. Моля те, Дева, ти седими с семейството, Исусе. Аз ти благодариме за братята ми, Исусе, и сестрите, Исусе. Моля те, Дева, тук на това място, изливай си духата, Исусе, и ни благославя и изцелява, Исусе. Ти си Алфа и Омега, Исусе. Ние се молиме само за Тебе, Исусе. Няма друг, Исусе. Ти говори чрез този, който ще говори нещо, Исусе. Моля те, Исусе, изцелявай всички пастори, хвалители, Исусе. Аз ти благодаря за Делчо и за всички други хвалители, Дева. Аз ти благодарим за църквата, Исусе. Аз те моля за нова сграда, Исусе, да ни я даваш, Исусе. Моля те, Дева, ти изцелявай ни тук на това място, Исусе. Ние ти благодариме за привилегията, Исусе. Ти си първи и последния, Исусе. Ти даваш път там, където няма, Исусе. Ти отивай при болниците и изцелявай всеко, Исусе. Моля те, Дева, сираче, вдовица, Исусе. Моля те, Исусе, дай им храна, вода, Исусе. Там в България, Исусе, изцелявай всички, Исусе. Моля те, Дева, преливай си святият си дух върху нас, Исусе. Да идва дух на моление, Исусе, и всички да се молиме, Исусе. Моля те, Дева, да се молиме само за Тебе и Тебе, Исусе. Защото Ти си за хвала. Моля те, Дева, Ти ни пускай с Твоя мир, Исусе. Моля те за винаги, Исусе. Моля те, Ти там, където си, Исусе. И ние където сме, Исусе. Благослави ни, изцелявай ни, Исусе. Моля те, Дева, Ти ни благослави и изцелявай, Исусе, с Твоя мир и радост. Амин. Заповядайте, нека Бог да ви благослови. Елате, вземете вашите места. Yeah.
dragi nas tu je, kakvali nas tu da te Isuse, tu si amorove, moro životo. Dragi nas tu je, kakvali nas tu da te Isuse, tu si amorove, moro životo. Seznam si me da te hvala, seznam si me da te običam.
А името му как беше? Помогнете ми, младежи, че забравим. Как се казваше? По-силно, по-смело. Исус Христос. Алелуя. Това име трябва да хвалим. Това име трябва да издигаме. Не само в църквата. Не само когато има събрание. Но навън. Да благовестваме на тези, които живеят в тъмнина. И да им кажем, че Исус е Господ. Разбира се. Младежи, имате голяма привилегия. Помежду нас е нашият пастор Тони. Бог да го благослови. Помежду нас е епископ Николай Методев. И помежду нас е Асен Христов. Този човек, който живее на вяра. И всички тези мъже, които казах. Пастор Тони, ще може ли? Радвам се много деца на Господа. И също, макар че сме малко по-голями бащи, може да сядате, се радваме за вас. Но всички ние заедно сме деца на Господа. Радвам се, когато имате вътре във ваше желание. Това е нашето най-голямо желание, нашите деца да познават Господа, да познават кой е Исус Христос. Наистина днес е привилегия за вас, този благословен човек, да бъде сред вас, младежи на Господа. Наистина имате привилегията да чуете Слово, да чуете начин на живеене, как да се обхождате, какво да направите от един благословен човек, който Господ така го употребява за Негова слава само, че нали знаеме? Славата на Господа не се дели. Тя се е само на Господа, но Той трябва да знае, че ние го възхваляваме, че Той заслужава да бъде слава на Господа. Няма да отнема повече от времето. Ще дойде друг път при вас. Все така Бог да благослови, както брата Ванчо, брата Сенчо, да им даде мъдрост, знание, защото наистина са децата трудно се работи. А вярвам, че вие вече взимате нещата в свои ръце. С вярата ви в Господа, защото трябва да вярвате и да се молите за вашите наставници, които ви учат тук на това място, за да Бог да ги употреби мощно. Отдайте славата на Господа. Алелуя. Аз искам да изпея още една песен. Още една песен. И тогава ще дадем на епископ Николай Методев да я поздрави. И тогава ще ви се лидира каната. Алелуя. Ако може всички да се изправим, наистина да хвали нашия Господ, защото Той заслужава. Наистина Той е всичко, от всичко. И трябва да знаеш в кого вярваш. А ти вярваш в живия Господ. И ако ти вярваш, хвали Господа. Хвали го на всяко място. Издигай ръце на всяко място. С вяра и викай към Него. Алелуя. Ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа. Ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа. Ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа. Ще те издигам за винаги. Ти си моя Бог.
условие обаче. Да са красиви. Само условия. Да има условие. Ако някой ви закача момче, момиче, Това е. трябва да дойде тук да се разправяме с него. И обратно. Така, благословени сте. Много се радвам за вас. Ще имаме време. Друг път, защото аз имам син, който е на 22 години, женен. Но така като вас, когато беше младеж, наистина ние сме имали и добри неща, и добри, и трудни моменти, но успяхме. Той е женен, християнска сватба направихме. Живота, който е в Христос, стараеме се да служим. Надявам се Бог да ви пази. Бог да бъде с вас, да ви окружи, защото ви виждам, че вие сте пламенни деца, млади хора и вие сте хората, които трябва да продължите работата в тази църква. Няма как да стане друго. Не може от стар човек да, старите хора си имат друго предназначение, друга работа, но вие младите трябва да подкрепите, да учите от тези по-малките детското служение. Нали? Така че Бог ви благославя. Единствено мога се радвам за вас. Нямам думи, просто съм. Между другото, друг път, като дойда, ще попитам брат Ванчо и брат Асен, какво правите с книгите? Учат ли? Ще направим един тест. Ако ще Господ другия месец по програма, ще дойде епископ Асен Христов, ама ще дойде със съпругата си. Алелуя! И с твое позволение епископ ще направи една лекция, защото тя е уникален човек. Просто ако я видите и ако я слушате как служи, от мене и ако слушате как служи, казвам ви, че никога няма да искате да се разделите с нея. Тя е уникален човек. тук си стойте, от това няма место за вас. Добре, епископа се не Кафе, ние не си ги даваме. Вие на себе не си ги даваме. Може ли да разчупим малко нещата? Аз предлагам да все едно като на църква сме, ама не сме на църква. Да го направим по друг начин. Можете ли вие да завъртите столовете така малко да получим на кръг, че да си направим? Не, Сенчо, може ли? Става, Чичо Ники, епископа. Той ти помогне и каза, бяхме стари. Кой е другия период, освен стар? Млад. И другия период? Хайде, разчупваме периодите. Момчета, давай. Малки и стари. Стари, възрастни. Думата стари. Използват. Тинейджери, това е като граница, добре. Покажете, какво само? Говорете спокойно. Отпускай. Юноша. Добре, това е с много хубава възраст. Добре. Юноша, още момчета. Младеж. Млад еш. Млад еш. И по-стар еш. Добре, това много ми хареса. Давайте натам още. Какво ще кажеш? Бебе. Много хубаво. Паван. Духовни бебето е особено много интересен въпрос. Какво друго още? Ново родено, това е птени бебе, да знаете. Току-що родено бебе. Как да броиме сега? Внимателно въпросът е подвеждащ. Как да броиме? Кога се ражда човек? Тоест, кога е бебе? Бебе, кога да броиме годините му? Когато се ражда като бебе или когато е зачнат и стои в утробата на майка си 9 месеца напред. Той нали е жив? В утробата на майка си. Вие сте били също в утробите на майките си. Кога зачитаме времето? Кога сте били в утробите на майките и 9 месеца или кога сте се родили? Как смятате вие? Кога сме били в утробата на майка? Още от тогава започва живота, така ли? Да. Добре. Нещо друго мнение да чуем по въпроса? Когато Бог ви това дублира почти нейното, защото тя казва, че е в утробите на майките ми. Вие били сте в утробите на майките или вие защо сте били? Штъркал цетата ви доведаха. Тук има ли штъркали в Австрия? Боби, извиняй, епископ. Боби, дай, че не може да се видим на там. Ела, така по-близо ти, когато учили. Давайте напред. Давайте напред. Така, разчупете малко нещата. Точно така. Така. Добре, хайде да кажем няколко особености, примерно.
коя възраст има типични неща, които са типични за тази възраст. Примерно, кое е типично за бебето? Обаче сте момчета. Кое е типично за бебето? Какво правят бебето? Момчета? Биберон. Момчета, какво ще кажете? Пие мляко. Какво плаче? Добре. Какво ще кажеш? Василе, какво е типично за бебето? Моля, не се смея. Примерно, какво бебето? Знаят памперсите, нали? Да. Ето, видя ли, че знаеш? Какво ще кажеш за бебето, макар че за този въпрос? Той ти го взе. Добре, как се знае? Как се знаеш така? Вие момчета, какво ще кажеш? Хумана. Кой номер Хумана? Добре. Оби, какво ще кажеш по въпроса? За бебето. Какво е типично за бебето? Майчино мляко. Това е много важен момент. Много майчино мляко. Трябва. А какво друго ще добавим за бебето? Какво очакваме? Нямаме мисловна дейност. Значи, тук науката не може да бъде изцяло изчерпателна, да даде всички отговори. Аз вярвам, че майките повече, може да питате майките, те ще ви кажат повече по този въпрос. Когато бебето е в утробата на майка си, то разпознава гласа на майка си. Разпознава гласа на татко, разпознава и други неща и реагира на външните звуци и влияния. Като мама му говори, той може да го успокои. Тоест има ли мисловна дейност според вас? Какво ще кажеш? Да или не? Има ли? Правилно, много има, защото той чува. Как чува? Има ли уши? Има. Обаче да ви кажа, че не чува с ушите си. С кое чува? С костите. С костите чува. Ние имаме. Сега правиме проба. Затворете си ушите. Прием. Ето, затварям ушите. Сега колко съм по-далече от вас, ти не си затварял ушите, ти затварял очите. Ушите! Това български е много опасен език. Сега, сигурен съм, примерно, че нали, няма проблем, не се притесняйте, някой, който си има задължение, нека да си ги направи, но ви моля да затворите. Вижте сега колко е внимателно, правя експеримент, кой ще го докаже защо го правя. Хайде, момчета, за всички се отнася, моля ви. Затворете си ушите. И не. Кой искате вие си затворете ушите? Вие без това не слушате, за вас няма никакво значение. Вие не дочувате, така че... Хайде сега, примерно правим експеримента. Отворете уши. 8-9. Така, ти чу 8-9. Защо смяташ, защо чу, че реках 8-9? От устата. А ти? 1-2. Ти хвана, че 1-2-3. Ти какво хвана? 4, 5, 6. Защо така смятате? Защото вие гледате в устата. Тоест, в този случай, дори да са ви запушени ушите, има други сензори, през които вие може да разберете. Сега вие използвате кои сензори? Очите. Точно така, точно така. Сега обърнете внимание. Ще помоля някой от момчетата, примерно вие, може да се изправите. Да, вие двамата. Затворете си ушите и се обърнете кръгом. Обратно натам гледате и затворете ушите. Честни бъдете, искам да ме чувате. Примерно, аз ще ви кажа нещо, в първи случай сега намалявам, тихо, намалявам, да те ще чуят всичко. Почти няма да чуят това, което ние ще говорим. А сега, примерно, ще видите как ще чуят. Бихте ли се обърнали обратно? С затворени уши, как ме чухте? Благодаря, седнете. Как ме чухте? Обяснете, как чухте вие? Беше силно, нали? През микрофона. А ушите ви бяха затворени. Как чухте? Живи, здрави, как чухте? Как чухте? Обяснете си. Като се затворим ушите, как чухте? Не чух. Не чух. А защо се обърна? С микрофон, като да си не чух. Значи, тук дойде по-силен звук и вие чухте не през ушите. Нека да кажа, вътре в ухото, това през което се чува се нарича, знаете ли как се нарича това през което вие чувате? Тъпънче. Правилно отговор това е тъпънче. Не като това е тъпън. Нали, има едно друго тъпънче вътре. То е свързано там с едни чукчета, една наковалня, влиза вътре, препредава той, после през нервите се качва в мозъка, от левата страна има звуков център за ушите, от другата страна за очите, по същия начин отзад в тила. Бог е определил места, където там да се хваща слуха съответно и в нашия случай вие не чухте през тъпънчетата, а вие чухте през костиците. Тоест тъпънчето реагира на звуковата вълна. Звуковата вълна е, че като излезе от устата звука
и той препредава, отива и стига там до неговото ухо, влиза вътре в ухото и тия звукови вълни препредават от тъпанчето, което вибрира, хваща звуците и ги препредава, т.е. преобразува звуковата вълна в импулс. И този импулс се качва на мозъка и го приема там като звук. Той знае за какво става въпрос. Когато няма тъпанче, той чува през уста. Ако вие сте виждали, хората, които нямат слух, се слага една приставка отзад. Да. Залепва се и която се лепи за коста. Апаратче. Апаратчето е малко по друг начин. Нали, апаратчето работи на други вълни. А искам да ви призная нещо. Познава ли си, че аз съм с апарат в момента? Не, аз имам апарат. Само, че на мен има вътре апарат, в дясното ухо е поставено. И като малък плувах един път, изпуках тъпанчето. И сега имам изкуствено нещо вътре в дясното ухо. Ама не се оправдавам, че не чувам. Защото лявото работи много добре. И заедно с това гледам, ти ме погледна в устата, като говорим. Нали така? И по това разбрах, че нали, като не можеш да чуеш едното, трябва да добавиш другото. Как да наречем тия неща на възприятията? Как да ги наречем тия неща? Как да ги кажем? За какво става въпрос? За какво говоря? За възприятие, за чувства, за емоции? Съгласен ли сте? На вас български ви е по-труден. Искате ли на турски да говори? Не. Okay. You want to speak in English then? How much of you know English? I can speak in English. Or Romanes. Български. Хайде, една такава интересна тема. Малките неща порастват. Винаги. И ние казахме за възрастта и за годините, през които преминавате. Павел каза, като дете бях, като дете разсъждавах. Като юноша. След това минава от другата възраст. Значи, ако някой ви даде сега по един милион, като се преведете в къщи и ви даде хумана едно, какво ще стане? Може да си изядете, нали? А вие може да кажете, че това не е за мен, мамо, тате, чичо, леля. Аз не ям хумана! Нали, Ребека? Коя хумана ядеш ти? 1, 2, 3? Нито една. Що? Защото не съм бебе? А какво? Кое ви е любимото ястие? Кое ви е любимото ястие? Тебе кое ти е любимото ястие? Пица! Коя пица? Знаеш колко много пици имам? Калцоне, пипероне. Да ви кажа ли ти италианската пица? Формаджи. Кватро сезон. О, добър. Чакай да ви кажа 3 неща, които правят един американец щастлив. Аз съм завършил богословие в Щатите и друг път ще ви разказвам тия неща, но 3 неща, които правят американец щастлив. Първо, пица пиперони. Второ, Гранд Чероки да кара голяма кола. И трето, да има хубаво 50 на църква. Вие колко от тях имате да ви направят щастливи австрийци? Щастливи австрийци. Кое е щастието на вас? Кажете ми нещо за щастието. Кое ви прави щастливи? Може ли малки човек да бъде щастлив? Какво ще кажете? Да. Кое ви прави щастлив? Пица. Буги паста. Добре. Друго? Бог ви прави щастлив. Това е много верен отговор. Ама някакси искам да кажа истина така, както аз се чувствам. Определено, сигурно, той Бог същи ли е, на който вашите майките и бащата служат с твоя Бог, който е? Как разбирате Бог през мама и татко или през църквата? Как го разбирате Бог? Това Бога на бащата и на майките ли или твоя Бог? Как сме? Чакайте, трудно хващаме. Значи, хайде, играем така на играта е така. Кой се обади без да го посоча, черпи пица. Ако знаеш отговора, да дигнеш, примерно, ръката, обикновено дясната ръка, като дигнете и пръста е така. Е така, вижте, пръста е така. Ако не знаеш отговора, пръста е така. И всички дигат ръката и аз гледам кой е дигнал ръката. Например, аз съм и учител и преподавам и някой път някой като не знае, ами дойде проверка на мен и трябва да бъда добър учител. И децата обяснявам, вижте, някой път човек може и да не е разположен да говори. Днеска има момент, в който не съм. Аз не искам да... Имам си лични неща, с които няма да ги споделям с никой. С Бог мога да ги споделям. И така даваме знак, който иска и знае отговора. Помагай на мене, помагай на всички нас. Ръката е така. Пръста е тук. Виждате ли колко ще тръгнал пръста? Няма да го сбъркам с никой. Пръста е така. Ако може, дали да се забележи, дали така да се чуете, дали знаеш или не знаеш. Наполовина не е въпрос. Ако не знам, пръста е прибран. И задаваме въпроса. Пробваме сега. Кой те прави щастлив? Дайте ми знак да ви дам.
Никой не си дигна ръката. Боже, и какво си прави? Дигнете ръце, кое Точно така, знаете? точно така. Ребека, знаеш ли кое те прави щастлив? Когато татка ти те изведе след църква и те заведе на кой ресторант? Мусли! Муси. Окей. Снощи къде беше Ребека? Къде беше снощи? Мус? Тако. Боби, къде беше снощи? Къщи. Това по-малко те прави щастлива си в къща. Хайде, да чуя, искам да чуя, кое ви прави щастлив. Може да свалите ръцете. Така малко. Кое те прави щастлива? Тя питаш, кой ме посочи? Мене ли го говори или за други? Ти как се казваш? Соня. Силно. Соня. Соня, кой те прави щастлива? Всичко. Всичко те прави щастлива. Всичко. Семейството. Семейството. Друго? Бог. Ти ще кажеш Бог, сигурен ти ще говориш по този начин. Тебе, кой те прави щастлива? Ти си жива и си здрава. Те? И ти си жива и здрава. А как определяте това? Как дефинирате щастието? Какво е щастието? Какво е щастието за теб? Семейството е твоето щастие. Добре за тебе? Времето прекарам в църквата. Църквата като цяло е времето с Бог. Времето с Бог. А за вас момичета? Пусти от ръката, защото ти си избяга. Къси е фанал за ръката, тя може да дръпне някъде да избяга. Какво ще кажете вие две? Присъствието на Бог? А за тебе? Исус. А как ще определим присъствието на Бог? Как го разбираме, че Бог присъства? Не го чувствам. Чувствате? Помазание. Помазание? Какво е? Дайте определение за помазание. Кажете какво е помазание. Ама по-силно да говориш. Силно, Ние силно. не чуваме, Писко. Той и аз не чувам, но има друг начин. Какво е помазанието? Да ревеш, да плачеш, може ли? Не. Стени си, нека да се не. Ставай. Седни си. Леко да ми смачкаш тетрадката отзад за тебе. Само това. На Дани тетрадката ли? Не, като тя беше на... Както и да е. Няма значение. Как да чувстваш Бог и как го разбирате, че Бог е там? Когато един човек е употребяван от Бог. Обсебен от Бог. Посетен. Употребяван от Бог. Хайде да погледнем какво е употребяван от Бог. Какво е за теб употребяван от Бог? Кой от тия тримата е употребяван най-много? Четиримата. И аз ли? А да ви кажа ли пример, че може ли по друг начин Бог да го чувствам, че е с мен? Може ли чрез Словото, като чета да разбера, че Бог е с мен? Като чета Бог през Словото, може ли да разбера, че това е Бог в живота? Амин. Сега искам да сте много внимателни, няма да се обидите, да съм седнал. Ще ви прочета няколко неща и после ще продължим още малко напред. Друго мисля, че това е по-добре да го кажа сега в днешния ден. Когато кажа тази дума, тя е опасна дума. Тя може да бъде смисъл на целия живот, но може да го пропасти живота. Любов е думата, в която предизвика ураган от реакции в вашия живот. Любовта може да бъде всичко. Тя може да накара любов към момичето, което обичаш, епископе, чичо Ники, дядо Ники. Всички ние имаме нужда от любов. Дори да сме на 60-70, никой не е надраснал нуждата от това да бъде обичан, уважаван, ценен. Обаче, любовта трябва да бъде дисциплинирана, отговорна любов. Аз знам, на гръцки е написан Новия завет, Библията е написана на този език, 17 думи за любов, които са написани. 17 думи за любов. Едната любов е ерос. Знаете ли какво значи ерос? Тя е корен на думата или еротика. Знаете ли какво е еротика, момчета? Не. Еротика? Еротика е свързана с думата порнография. Еротика означава безразборен секс. Еротика означава фантазиране. Ума рисува картини, представи, които изгарят въображението. Заедно с това, 3 думички искам да кажа, да ги запомните по-лесно още. Примерно, знаете ли какво означава филео? Филео е филия слепо. По-лесно да запомните, само ще има друго значение. Филео означава братската любов.
Тя става и за сестринска любов. Тоест, любов, която цени другия като приятел, като брат, като част от семейството. И вие сте с допустимата граница на филео. Тоест, ние сме брати и сестри в Господа и се обичаме, понеже носиме кръвта на Исуса на нас. Тоест, може ли да има ерос любов между брат и сестра? Тоест, може ли, прав текст, секс между брат и сестра допустим ли? Секс между брат и сестра допустим ли? Не, само защо другите мълчите? Вие не знаете ли сте съгласни? Момчета, имате ли мнение по въпроса? Какво е твоето мнение? Не, а защо не го изразявате? Значи, когато ние говорим между брат и сестра, това е перверзия. Тогава, как ще има секс между брат и сестри в църквата? Също е перверзия. Имаме само една думичка, която искам да я запомня. Тя се нарича, освен филео, се нарича агапео. Агапе е божествената любов. Тя помага, тя е жертвена и тая думичка проистича и може само Господ Исус Христос да бъде сравнен с нея. И сега ще изберете коя любов искате? Ерос? Филео, като брати и сестри. Тя е по-практична, по-реална, обаче най-хубавата е да имате агапе. Да вземете Исусовата, неговата, агапео. Агапе. Значи като сложа отзад ео, означава глаголната форма, т.е. любов, а другото е да обичам. Тоест, аз мога да имам любов, обаче друго е да обичам. Нали така? Хайде, нека да го прочета, защото сега е 3:30 ли получи? Да, останаваме. Това времето не стига. Никога не стига това време, особено за мен. Сега, внимателно, караме бавно. Ако вие не разбирате, давате ми знак. Искате да го повтори, искате да обясня. Ако има непозната дума, задавате веднага въпроса. Дайте премълчаване. Не го мълчавайте, това не е. Вяра без любов. Трябва ли вярата да има любов към нея? Добре, съгласен. Вярата с любов, ако няма вяра, т.е. или има любов, пък няма вяра, искам да мислите заедно. Задавайте си въпроса. Ако има вяра, пък няма любов. Или обратно, ако има любов, пък няма вяра. Кое ще е по-добре да е? Да има вяра, да има и любов. Точно така, защото така съм написал. Вяра без любов прави човека фанатик. Фанатик. Фанатик е човек, който може да си тури една бомба и да влезе вътре между нас и да не гръмне всичките, защото вярва, че ще ни прати на небето. Фанатик е човек, който не е нормален. Фанатизма е присъщ за хора, които не познават писание. Хора, примерно, най-разпространеният фанатизъм е между мюсюлмани. Слага бомбите около него, отива и се самозривява. И той вярва, че като се самозриви и вземе душите на геурите или на неверниците, той ще отиде в рая и колко повече отрепал, толкова повече награди. Аз казвам, на всичко най-ценното в този живот е самия живот. Вяра, живяна с любов, прави човека толерантен. Не фанатик. Какво значи толерантен ли? Значи, който трябва да уважава, да обича, да цени всички хора. Уважавам и възрастните, уважавам и младите, уважавам и старите. Нека да ви кажа моето мнение. Уважавам и гейовете. Уважавам. Гей е човек, който преспива с мъже. Това е гей. Това е LGBTI. Знаете ли какво е LGBTI? Добре. Значи, тук в нашия случай, искам да фокусирам вниманието ви правилно. Ние уважаваме и обичаме хората, но мразиме греха. Аз не съм съгласен с греха на този човек. Ако има двама гейове, ще родат ли? Не, защо? Той няма отроба, няма къде да износи бебето. Това е абсолютен погром. Това е грях, който е извършен против Бога. Няма как. Това е странност, това е девиация, това е изкривяване. Аз предлагам да отидат да се лекуват. Веднага. Това е хормонален недостатък. Формира в него животински качества. Той се прави на животното. А вие вижте животно, мъжко животно и мъжко животно имат отношение. Не, разбира се. Не, абсолютно категорично. Бог е направил човека мъж и жена и искам да ви кажа, един ден вие ще имате своето семейство, ще имате вашите деца, ще родите вашите деца, ще гледате вашите деца. Това е истината, това е реалността. И пастор, той някой не изглежда толкова сериозно, един път е бил бебе. Да.
всички сме били бебета и сме порасли. Били сме бебета, били сме пеленачета, били сме тъдлер. Как да кажа тъдлер на български? Тъдлер. Тъдлер е дете, което може да ходи, ама си е бебе още. Това е тъдлер. На английски. Как се казва на български? Бебе, което ходи, пък още си е бебе. Не е пеленаче, не е доносен, той си износен, хубаво си износен. Няма значение. И след това стане тинейджър. Тинейджър, колко са годините на тинейджър? Вижте, много хубаво на английски. От 13 до 18, нали? Значи, ако вие учите английски, Не, до 19. трябва да се казва така, вижте, обърнете, teen съществува... От 13 до 19, мисля. Хайде, успокойте нещата, момчета. 13. Момчета, фокуса, напред гледай. Чуйте, ти можеш да го знаеш, аз ще дам възможност ти да го кажеш, кажи го спокойно. Не казвай на него там на камерата. Не, той пита само. Не, аз ти отговарям, дай. От 13 до 19, нали? Точно така, защо е така? Това е правилно да отговаря точно той. А защо е така? Не знам. Вижте, да чуеме, как се казваш? Боби, да чуем защо е така. Ето виж, teen. Значи след всяка дума, която каже, той казва teen. И броиме на английски. На 10 има ли 10? Има ли teen? Не. 11? Не. 12? И почваме, чуйте се. 13. След това 14. 15. 16. 17. 18. 19. That's it. Done. След това 20. И продължаваме. 21, 22 и така нататък. И аз добавям. Сега реши го последно. Колко е тинейджерството? 13-19. Много отгоре. Значи тогава тялото се пълни с хормони и почва да оформя живота. Почва да приличате на мама и на тати като по-големи. Носите техните гени и започват да оформяте вашия мироглед. Казваме, оформят се берези на вашата женственост и на вашата мъжественост, съответно. И един ден, нали, вие намирате вашия програм в живота по Божия воля, това е символа, или нека да кажа, това е щастието, да намерите правилен човек по правилното време, на правилния начин и дай Боже да бъде човек от църквата. Амен. Амин. Да бъде вашия човек, който вие познавате. Вие трябва да сте готови за това. Ма сега, още в тин не се приготвяме. Защо в тин? Защото в тин е важното време. Вие разбирате обстоятелствата, вие разбирате чувства, емоции, се подготвяте за този момент. Моята дъщеря е на 24, води 25 и не иска да се омъжи. Знаете ли как да ми отговаря? Аз викам, моля ти се, намери правилният човек, защото искам да гледам внуци и правнуци. Дедо Тони има една камара внуци, пък аз се моля, искам да имам внуци, защото нямам време, искам да радвам живота си с внуците, да помагам на децата. Нека тате, позволи ми да си живея живота както трябва, защото ти трябва още един будала да дойде вкъщи. Имам чувство, че вие български не разбирате. Или сте толкова сериозни в разбирането си, че не подавате. Спокойни сте, балансирани сте. Добре. 20 нагоре, 20... На колко човек трябва да роди според вас, момичета? На 4 години да роди. Да има преди колко деца да роди. Той каза колко деца, 4 деца, той си да роди. Добре. Макс 2. Добре, хайде, така говорим сега. Колко деца искате, момичета? Ти искаш 3. Добре, а вие? 2. Ти? 4 искаш. Браво! Няма лошо. Нека да кажа нещо друго. Какво трябва да се отгледа едно дете? Трябва ли парички за 4? Трябва ли да го обличаме за 4? Ама и още неща има да ви кажа. Не само до паричките. Трябва и бъдеще да помислиме, трябва да го пратиме на училище, трябва да го възпитаваме, аз съм за. Знаете ли, когато ме питаха мене колко деца искам, да ви кажа ли колко исках? 7. Ама някой път не се получи. Искам, ама нема. Аз искам и ви благославям толкова колкото искате. Господ да ви даде. Ама знаете ли, Господ има чувство за хумор. Знаете ли колко имам в момента? 640. Църквата имам 640 деца. И който да питаш, те всички викат пастора. Не съм аз бащата, но се нося духовно, като отговорник на всички тях.
Ето, продължавам напред да ви чета. Идеята беше след 20 и нагоре, когато организмът е озрял, той е здрав, може да носи изпитанията, изкушенията на бременността. Можете ли да си представите на 12 години бременно момиче? Това е свързано с нейната безопасност, с нейното здраве. Можете да си представите татко на 11. Това е тъжно, много е тъжно, и смятам, че това някакси... Кога за последно сте яли, примерно, слива? Знаете ли какво е слива? Слива, плъм, на английски плъм, ако не може да седите. Какви качества искате за сливата? Каква трябва да бъде тя? Озряла, сочна, вкусна. Кисела искаш? Някой да кажа зелена, не озряла, да кажа маленка. Не става! Защо е така? Ти можеш да изядеш един път и да ти се скове ченето от нея. Аз да ви кажа, че не говоря за плода. Говоря за живота. Примерно, вие няма да си купите малко жребче, конче и да го впрегнете и утре да го накарате то кончето да носи товар. То не може да носи товар. Аз не искам да се обиждате. Но примерно, на тия, вие как се казвате двамата? Да. Микаел. С К. Михаил. Добре, а ти? С К. Дарин. Значи на вас двамата, заедно с Делчо, ако ви метна по една торба цимент, няма да е проблем. 50 кг спокойно носите. Ама някакси не е до силата. На тях не бих сложил 50 кг, макар че могат да понесат 50 кг. Ами защото на тях те ходят и на фитнес, вероятно, малко мускули са натрупали повече, защото не е типично този товар на тях да го дам на него. И обратно, а в духовните неща можем ли да понесем това? Духовните неща да разбере. Примерно, майките и баща ти ходят на работа, вие сте големи късметли, вие сте направо щастливци, защото ако бяхте в България, ако сте в Марица, в Ихтиман, в Пазарджик, къде отиде Ребека? Тук беше и я няма. Тя нещо... Яде хляб. Яде хляб. Ами хляб ще ядете, няма да яде. Добре, шегувам се. Дайте, чуйте. Ако вие бяхте там във вашите си градове и видите как живеят вашите връстници, сега като отидете лятото, кое ви прави впечатление най-много, че не е това, което е? Развали се всичко. Вашите връстници почти са женени. Дрога, наркотици, което е вън от Бога, това е проклятие, обяснявам ясно. Аз имам 8 висши образования, от които 4 пъти съм магистър и 2 пъти кандидат доктор. Заедно с право и философия съм теолог и богослов и съм 36 години пастор и епископ. И целият си живот съм го прекарал на Библията. Целият съзнателен живот чета. Това е, за мен е признанието и щастието, но за голямо съжаление, тия хора не познават Бог. Вашите връстници живеят в мизерия. Вие имате всичко. Вашите родители се грижат за вас по един необикновен начин. Тук живота е стресиращ. Този живот е конфликтен, динамичен живот. И те искат вие да имате хубави дрехи, като да гледам всички. Те сте от първа страница на Волк. Всички сте изтупани, облечени, красиви, умни, но си задавам и друг въпрос. Имаме още качества, които искам да добавя. Целомъдрени, водени от Бога, спокойни, балансирани, посветени, верни, честни, предени. Качества, които света ги няма, вие ги имате. Като си купите злато, кой е въпрос, който задавате на златото? Какво ви интересува за златото? Карати. Колко грама? Правилен въпрос. Колко карата? Колко пари също? Това са важни въпроси. Кой го е носил? Носил ли? Първо трябва, второ потреба. Кой го е носил преди това? Аз задавам въпрос, ти колко карата си? Колко би се оценил? Колко грама си? Чисто злато ли? Или примеси има в него? Някой път някой пробутвал и ти телекия вместо пръстен. И вие се пазите, колкото чистотата е по-висока, толкова каратите са повече. Цената е повече. Това зависи от вас, вие как се отнасяте. Това е въпрос. Дали ми разбирате какво говоря? Да, разбираш. А вие разбирате ли всичко, което говоря? Момичета, разбирате ли? Или е така? Нищо слушаме нещо, но нищо не фащаме. Не говоря за каратите, говоря за вашия живот. Кажете ми, ако ви изконсумирате брака си, имате предбрачен секс и вие сте бремени и се омъжите, как ще е живота ви после? От някой си. Дори не знаете какво.
И обратно при момчетата, ако се случи. Смисълът е много важен и специален, както и епископ го каза в самото начало. Ние имаме братска и сестринска любов помежду си. Ние сме филео и агапео. Там не включваме ерос. Там не включиме и другите консуматорски, потребителски моменти на описание на тази любов. Чуйте. Задължение без любов прави човека раздразнителен. Тоест, ако вие не обичате мама и тати, те ви кажат, измийте чините. Кога записано мийте чините вкъщи? Моля? Днеска ми чини. Браво, защо миеш чините? Защо миеш чините? Освен да е чисто, да ви кажа коя е правилната дума. Защото обичам мама. Обичам тати, помагам. Иска ли да кажа, че аз мия чините дома? Имаме и машина, имаме такава машина, която мие чините, обаче мога да пусна и пералната, мога да взема и прахосмокачката. И знаете ли защо е така? Защото обичам съпругата си. А вие ако обичате мама и тати, точно това и прочетах. Задължение без любов, раздразнителен. На вас като ти кажа чините, маникюрите ми пречат да измиете чините. Заедно съм имам за учене, това означава, че далеч са от истината. Момчета, вие миете ли чините? Не. Да ви научи ли как се научи? Да. Не, значи казвам истината така. Аз мия чини, не се притеснявам. Нищо не пречи. Взимам гъбата, малко веро, отивам на водичката, пускам водичката. 3-4 пъти енергично завиване, внимавайте да не чупите чинията. После обръщам я, пускам малко повече вода, изплавено хубаво и оставям на стилажа да се опече. И после внимавам, защото ако 5 човека ядеме, 5 чини. Мама после като се върне, освен че трябва да готви, да препира, да чисти, да глади, да шие, да готви вас, да ви сложи в леглата на Елисей храна, на тебе храна, после трябва да измие чините, а пък се окаже, че Влади и Милен се измие чините. Една думичка искам да използвам тук. Справедливост без любов прави човека жесток. Вие може да сте справедливи, може да сте справедливи, да държите на правдата, обаче ако няма любов, вие сте жестоки хора. Защото правдата ви може да убие човека. А вие не искате така. Вие не правите компромис с истината, но в тая истина добавите любов. А истината е само една. Коя е истината според вас? Можете ли да помогнете? Коя е истината? Исус Христос е истината. Много добър отговор. Браво! Истина без любов прави човека критикар. Той критикува. Истина представа и в представена с любов прави човека доброжелателен, добронамерен. Възпитание без любов прави човека дребнав. Знаете ли какво е дребнав? Дребнав, корена на думата е дребен. Дребнав, това означава, че той се заяжда за всичко. Пречи му всичко. Ако имате такъв човек около вас, трудно се живее с такъв дребнав човек. Това дава индикация, че това ви показва, че той пък на всичкото това, което е, той няма любов. Сигурно не го достига любовта. И не трябва да се върне такъв човек да има повече любов. Човека може да знае, обаче като няма любов, го прави твърд и неустъпчив. Безкомпромисен. Познание, приложено с любов, прави човека практичен, тактичен, честен, почтен. Власт без любов прави човека насилник. Упражнявана с любов прави човека справедлив. Чест без любов прави човека високомерен. Чест с любов прави човека кротък и смирен. Богатство без любов прави човека алчен. Богатство с любов прави човека щедър. Имам още 20 реда да прочита, ама ми се иска да чуя вас. Обикновено в църквата говори един и останалите слушат. А пък аз ще направя обратно. Вие ще говорите 20-30, аз ще слушам. Да чуя вашето мнение какво е. Как бихте променили нещата във вашите ръце? Представете, че вие сте пастир за един ден. Няма го пастиря, добре, че излезе. Какво бихте променили, за да църквата ви да стане така, каквато вие искате? Да иска, трябва да ги посочиш. Аз мисля, че знам горе-долу кой ще дадат отговорите първи. Да, и да ги посоча веднага, знам, че те имат отговор. Например,
така, Дани ще каже веднага, защото гледам нататък, аз обикновено така в очи ще знам, че да гледат на някъде или гледа долу в краката, и тех показвам. Това е трик номер 1. Не гледаш и, ето, ти си втората, която ще изпита моментално, защото или гледаш в краката, или нещо друго правиш, което значи не си подготвена за часа. И веднага двойката е в кърпа вързана. Само като погледнеш, знам кой е научил и кой не е научил. Ето сега, например, виждам някои от вас гледат надолу. Срамежливо. Това значи не знам. На езика има една цяла наука, тая наука се нарича френеология. Например, като гледам човека, наблюдавам, примерно, устните какви са, дали са тънки или са по-дебели. Как са устите? Надолу ли върват или нагоре? Тия, които са надолу, какъв е човека? Песимист или оптимист? Тия, които са нагоре, какъв е? Носа как е разположен? Коя част на лицето носа? Дали носа не може да бъде на ушите или на носа? Обаче носа е леко чипнат нагоре. Какво означава това? Моля? Пинокио ли? Не. Значи Пинокио не е чипнат нагоре, Пинокио надолу е дълъг носа. Говорим за Пинокио. Ние говорим за друго. Лицето, овала. Това не е правило. Има изключение. Не всички сме еднакви, но всички сте красиви. А усмивката е най-хубавото нещо от всичко. Ако вие сте намръщени, колкото и грим да слагате, каквито и неща да мажете, безсмислено. Намръщените човеци никой не ги иска. А най-хубавата прическа, най-хубавата рука, най-хубавия аксесуар, всичко, което слагате на вас, е свързано с усмивката. Има ли да среща? Усмивката е послание. Вие изпращате доброжелателност към другите, като видя едни очи такива. Там няма нищо, тия очи. Еди такива безвъзмезни очи, Бога. Не е задължително да се смеете. Василе, не е задължително, примерно, да гледаме това. Нали, това е послание. Това е послание. Аз предавам послание. Обаче, и американският стил също не е приемлив. Ние го викаме варена усмивка, варена глава. Можете ли да изразите състоянието, през което преминава във вашия живот? Не е задължително, примерно, да се усмихва повече колкото трябва, обаче пък никой не е длъжен да се образява с тебе. Защото ние сме цял ден сме с тебе и аз като погледна и ме съобразя, се чудя къде да погледна, защото тия хора веднага личи къде са. И така, например, това е много хубав показател. Боби, нали, когато слагаш ръцете така, какво означава? Да ти кажа ли? Значи, Добре, няма проблем. Значи, това означава на езика на знаците, не е конкретно него. Аз съм убеден, уверен съм и съм самодоволен. Това означава това. Пример. Това знаеш какво означава? Слушам с внимание и ми е интересно да го чуя. Това също. Така. Нали? Така. И как така? И ти ли искаш да го кажеш? Пример, това също е много хубава стойка. Готов съм. Отварям. Възприемам неща. Значи, в момента, в който вие погледнете човека, в първите няколко секунди може да си представите с какъв човек имате работа на среща. Сега тук на седя почвам да гледаме да изпитвам да няма. Я да ви какъв си. И да ви кажа какъв си, нали? Не, напротив, имате Святия глас. Беше много хубаво вчера, някои от вас получиха Святия дух, говорите езици. Това не е нещо... Това е важно за всеки християнин. Всеки, който приема Исуса, има нужда от Святия дух. Моят живот се промени след Святия дух, Сенчо. Няма да стигне време да разкажа цялата история. Днеска не се реших заради вас. Това не е моята прическа. Да, вижте, така рошава съм. Забравих си гребет. Аз бях на 4 мама в Чина. Целият ми живот минал по училища и по заведения, по интернати. И не съм бил вкъщи, никой не се е грижил за мен. Порасах на улицата. Уча съм в хляб по интерната по борба и джудо и самбо. Малко. И знам какво значи закона на джунглата. И всичко от този свят е било с борба, с караници, обаче в един момент Бог ме срещна. Катастрофирах и умрех. И бях в болницата и видях, че всичко по мене се сортва. Нямаше познати, нямаше приятели, нямаше никой да дойде да ме види. И всичко, което ми говореха лекарите, беше, ще останеш инвалид. И операция само, ама пак операция казват, ако Бог ти помогне, трябваше да остана парализиран или
инвалидна количка за цял живот. И точно тогава започнах да мисля как да се самоубия, да сложа край на живота си. И мислех си, нали, да скоча от седмия етаж на болницата и само да не падна на главата, защото ще оцелея. И по това давам знак, че вие не слушате. Ако падах на главата, ще умра, ама понеже главата ми дървена, само тогава мога да оцелея. Трябваше да се усмихнете тук, да разберете, че тук говоря шега. Вие гледате и викате, значи така. Български не ви е много познат на вас. Или не слушате, или не мислите за някъде на друго место. Например, аз мога да съм тук, ама да ме нема. Тук съм и това го има. Това е нормално. Тук съм, но ме няма. Някъде са на друго място, мисля си за други неща. Въпросът е да се научите да сте там, където сте към момента. Има само едно време. Това е сегашното време. Вие сте тук сега. И докато бях в болницата, ми се как да умра, сънувах един сън, който промени живота ми за винаги. Качвах се една стълба нагоре към небето и там имаше много хора. Всички бяха щастливи, радо се, сияеха като вашите лица. И аз бях с тях, ама не бях част от тях. Те пееха и се радваха, аз се чувствах нещастен, нито знаех песни, ме беше страх. Те вреха нагоре и не се страхуваха, пък аз се страхувах от височината. И всички влизаха през една врата и тък му дойде моя ред и вратата се затвори. И останах сам, нямаше никой. И чух един глас, който никой няма да забравя. И гласа ми каза: сега не е твоето време, Чарло. И аз казах: какво да направя да видя вътре, какво има, къде влязаха тия хора? И този глас не мога да го опиша, някой друг ден ще ви разказвам повече за това. Той рече: чети Библията. Чети Библията. Отворих очите си, имаше двама мъже в реанимация около мене. Реанимация е място, където е специалната стая за тия, които са по-близко до смъртта. А как се казва? Реанимиране. Reanimation. Означава, че е възстановяване като живот. Просто там са животоподдържащите системи са там. И когато отворих очите си, тия два мъже, един беше православен свещеник, а другия беше ходжа. Мюсюлмански свещеник. И ходжа. Ходжата е мюсюлмански свещеник. Аз разказах съни на тия двамата, ето ви ги двете религии. Едните са християни православни, другите са мюсюлмани с Мохамед. И двамата казаха, че ще умра. Съня не е хубав. Обаче, помните ли какво ми каза гласа? Чети Библията. И Библията. И аз си казах, умрелите ли четат Библия, хора? Гласа ми каза да чета Библията. Като умре човек, той не чете Библия. Умрелите ли четат Библия, нали така? Какво ще кажете, брат? Умрелите четат ли? Те затова си взимат такива библиотеки с тях, като ги закопат да имат време да четат. Някой от вас сте много сериозни. Много насерано се взимате, чакате. Не трепвате! Изобщо не знам какъв анекдот да ви разкажа. Колко време трябва още? Имаме ли време? Без 3 минути 4. Без 3 минути 4, значи остава едно. 4 без 3, едно. Само че в отрицателната числа, пасиметрия. Проверявам кой на каква степен е в алгебрата и математиката. Какви две числа имаме? Равни, неравни или как се казва? Как? Давайте пак смело. Майче равни, неравни ли? Равни, Не знам как се казва на български. Какви числа? Положителни, много добре. Нулата число ли? Да, число е. То може и да на границата между положителните и отрицателните. А тогава, кои са ирационалните числа? Ирационалните. Герадун тунгераде. Кои са ирационалните числа? Примерно, ако кажа минус 4, минус 3, колко е? Минус 2. Минус 2. Минус 4 и минус 3. Минус 1. Какво ще кажете, ако е минус 7? Защото тук, забравяйте ли пред какво има пред него? Минус. Значи минус и плюс дава? Точно така. А минус по минус? Да. Ето го. Кой клас? Супер. За 7 клас това е перфектно. Браво, как се казваш? Митко, да ти иска здраво финансите. Вие не се сърдете. Просто пробваме, така и в Библията. Колко стиха знаете на Исус? Нито един ли? Кой? Кой? Златния. Бог. Целият псалом ще кажеш. Добре, браво. А вие нищо, знаете ли? Само идеята, не го цитирайте, само кажете. Знаете ли номерът каква е да чуваме? 3.16.
Много добре, знам го стиха. Не ми го казваш, защото те ка учат от тебе да си го научат. Само ми кажи кой. Моля? Да го кажа. Кажи го. А да стане. Не, стой си така. Добре. Всичкото писание е Богом вдъхновено и полезно за pouка, изобличение, посъмнение и наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенствуван, съвършено приготвен за всяко добро дело. Супер. Кое е важното в този стих? Кое е важното? Извади важното. Дай ми есенцията на стиха. 4 неща. Кои са те? Поучение, изобличение, покровение и наставление. А за кой се отнася? За нас. За кой? За кой се отнася? За Божия. За Божия човек. Какъв е смисъл за Божия човек? Да бъде какъв? За да бъде Усъвършенстван, приготвен за всяко добро дело. И извода какъв е? Всичкото това нещо е направено за тебе. Защо? Да бъдеш по-добра, да бъдеш съвършена, приготвена, направена, усъвършенствана за всяко добро дело. Това е смисъла на стиха. Тоест, от една страна ние го цитираме стиха, от друга страна разбираме смисъл. Ако искате, примерно, да отидете в фитнеса, какво трябва да дадете повече за фитнеса? Протеини. Яйца ли? Сурови ли? Протеини. Протеини е правилното дума. Защо протеини, момчета? Защо протеини? За да знаеш повече мускули. Да, защото протеина добива мускулна маса. Да. А ние задаваме, за да има повече помазание, какво ви трябва? Протеини ли? Ето отговора. Трябва ви повече Слово Божие. Вие казахте, трябва ви помазание, трябва ви молитва, трябва ви усърдие. Да, връщам се точно на това и още малко и завършвам. Още почти секунди мога и да завършам веднага. Как получих Святия Дух ли? Тия хора ми казаха, че ще умра. Бог ми каза, че трябва да чета Библията. Според вас, кое беше правилно? Да умра или да чета Библията? Ето, и аз се молех, Боже, къде да намеря Библия? Никога не съм се молил през живота си до тогава. И мислено се питах и питам лекарите. В България, вие може би не знаете, но Библията беше лоша дума. По време на комунизма тя може да вкарат в затвора заради нея. Да, това е истина. Познавам хора, защото комунизма е атеизъм. Там не признават Бог. Нямаше Бог. Те не дават да говорят за Бог. Комунистите не дават да се говори за Бог. Няма Бог. Всъщност, това е силата на комунизма, че той е атеизъм. Атеизъм е и теизъм. Теизъм значи на латински или на вашия език, може теизъм значи теос, означава Бог, а атеизъм означава отрицателна защита без Бог. Тоест, без Бог. Те вярват, че няма Бог и не съществува Бог. А ние вярваме какво? Че има Бог. Ние сме какви? Теисти. Ние вярваме в Бог, а те са атеисти. Те не вярват в Бог. И аз не вярвам в Бог, а бях атеист. И когато се случи това, моля ви, казах, Боже, ако ми помогне да изляза от тук здрав от болницата, ще стана свещеник. И как съм се молил, не знам как, усети как отвътре изригна като вулкан, сенчо нещо като вътре направено бум на един път и усетих как стана като перце, лек. Започнах да рева и да плача, не знам какво се случи, почнах да говоря нещо, което никога не съм го учил. Аз говоря няколко езика свободно, ама този език не съм го учил никъде. И като започнах да говоря тия езици, усетих, че улекнах, много улекнах, като перце. И по-късно от болестта нямаше и спомен. Аз бях забравил, че съм болен, че съм парализиран, че не мога да се движа, че трябваше да лежа непрекъснато, с извинение не мога да отида в туалетна. Всичко на леглото ми се правеше. И в един момент, когато Бог ме благослови и ми даде Святия Дух, и като започнах да говоря непознати езици, и аз усетих, че вътре се получи новораждане. Има друг човек. Затова казвам, че вие трябва да говорите езици. Само, че не такива езици, които е примерно аракарамата, шакама, комокотете си, берекете, шикармаро, робокоси, не мери. Говоря много езици. Аз говоря принцип на святост. Когато имате святели и говорите езици, той Бог ще ви научи и неща, които не трябва да правите. Когато вие говорите на езици, вие говорите тайни с Бога. И искам да следите ума си, когато говорите тайните с Бога. Например, аз сега като говоря на езици, тренирам ума си и слушам това, което говоря. Ума ми в момента аз се моля за моите хора от дома, къщи. Моля се за детето ми и за жена ми в момента. Отидах там. И се моля и слушам това, което е и знам, че това касае тях. Тоест, моля се на езици, обаче ума дава плод пред Бога и говоря тайни с Него. Сещате ли си? Кога за последно се молите на езици?
вчера, с нощта се молим за кръщение святи. И затова искам да окуража и вас. Моят живот се промени след кръщението Святи Дух. Това имах сигурно 700 литра вино. Имах 12 бидона вино. Избрано вино. Каци вино дома вкъщи. Имах сигурно 10 кутии, по 12 са, по 120-30 бутилки уиски. Различни видове. Сега ако взема да говоря, ще говоря глупости. Часа ракия имах, защото балдъжата ми имаше плод зеленчук и всичките отпадъци си правиха ракия и всяка година по 30 литра ракия си имах час. Ужас! Дома беше търговия на едро, алкохолна търговия. Имах да нахрана целият град да пият и яко да пият при мен. И когато Бог ме благослови, аз се върнах и свърлих всичко отвън. Ракия грях. Ти какво смяташ? Да. Как се казва алкохол на английски? Някой знае? Алкохол. Алкохол. Как да кажете този спирит на английски как е? Спирит. А спирит какво означава? Дух. А как така хваща едното с другото? Вие не пиете спирит, вие пиете спирит, дух. И като пиете 2 духа, 3 духа, какво става? Издухате. Не контролирате, същото е с другата. Вие не контролирате. Нали така? И едно тъжно нещо ще кажа, от което съм много натъжен. Значи, една ужасна катастрофа се случи в Германия. 2 наши момчета, те не са в църква. 2 наши момчета, съжалявам, другирали се, открали кола. Така се разбили, че часове не могат да докараха ги на парчета. Не знаят кой парче кола е. Събраха ги двамата заедно и ги погребаха заедно. И знаете ли защо е така? Спирит. Вие не пиете. Ето ви сега избора. What do you want? The Holy Spirit or the spirit of alcohol and demons? The Holy Spirit. Say? Holy Spirit. Why? Because He is holy. And that's written. If you want to be holy like Him. Yes, sir. That's it. Тоест, holy означава свят. Ако искате вие да сте святи, като Него святи, защото тогава сте приели Holy Spirit, Святия Дух. Ако искате да не, светнете 1, 2, 3, 4. Как е формулата на алкохол? Знае ли някой да ми каже как е? C2H5OH. C2H5O. Това е формулата на алкохола. И знаете ли как аз така смешно превеждам? Дръпни 2, още 5, оха! И после край. Ти не си същия. Промених живота си, от тогава алкохол не съм употребявал. И няма за какво. Представете сега пастор ви дойде, брат Ивана, на 2 ракии и ви чета Слово Божие. Нищо подобно не може да се случи. Така ви окоръжавам. Никакъв алкохол. Аз за тебе говоря. Никога алкохол под никакви причини, поставки. Тая година, 36 години, аз съм свещеник без алкохол. И не пуши, не пие, и не се другира. Приключих. 88 година беше последната, когато правих неща, които не трябва да правя. И съжалявам. И знаете ли кое е тъжното? Голяма част от моите връстнаци изменяха. В ромските квартали средната възраст на мъжете е по-малко от 55 години. И знаете ли защо е така? И алкохола не е само алкохол, той е некачествен алкохол. Правите ли разлика между метилов и етилов алкохол? Значи единият качествен алкохол, който не е запиен отново, обаче бизнеса продава метилов алкохол, от който ослепяват и правят инфаркти. Той продава отрова. Той напие, той не знае, че алкохол не струва нищо. 14 човека умряха в един и същи ден в Якоруда, Асенчо. Един там бизнесмен купил алкохол от някой си без пари и дал на нашите цигани там. Те се напили, всичките на следващия ден 14 човека умреха. Претровени от алкохол. Да ви кажа при вас кой е големият проблем. Любопитство. Искате да пробвате? Отдалечавате се от Бога. Искате да пробвате? Прощавайте. Може и да умрете. Вие имате Святия Дух. Може ли Святия Дух и не святите неща да живеят заедно? Не. Пазете си Святия Дух. Въпроси последно имаме ли и приключваме? Да чуваме. А какво за вино? Вино. Какво е? Вино можем ли да пием? Да. Това беше въпрос. Не, че няма да... Аз не пия, ама питам. Не. Ето, отговарям, аз съм съгласен с теб. Ние пием ли вино? Честно дума. Да. Ето го отговора. На Господна пием. Значи, вижте сега. По време на Господна трапеза ние пием това, което е писано на Библията. А пък хората
например, да кажем, не пийте поради причината, защото е любопитство. Да ме пази Господ, аз съм въздържател, не пия. Обаче, познавам хора, като пие една, като пие две, като пие три, той не може да се контролира и после е пиян. Когато вие сте пияни, ума ви не може да дисциплинира живота ви, т.е. вие не се контролирате. И сега, в вашия случай, само да кажа това и... А така ли беше пръста или така? Така, окей, добре. Това е хубав момент. Значи, как се казваш? Микаел. Майк. Микаел. Слушай. Примерно Франция, Лотарингия, Елзас, Германия са винопроизводители. Те могат да пият по една чаша всеки ден. Защото те го произвеждат, трябва да знаят какво е. Обаче в нашите ромски квартали, ако ти пиеш една чаша на ден, ти не мога да свикнеш едната чаша. Той като почне да лока и пие. Аз ви казвам на вас, това не е оправдание, нито е извинение. Ние не употребяваме алкохол под никаква предпоставка. Не употребяваме алкохол. Категорично никакъв алкохол. Защо? Ми казах ви, това е спирит. Кой е спирит? Там виждали сте се, алкохола пише колко градуса е. И се забелязали, примерно, че градусите нагоре става лошо. Той изгаря, трови. Не знам, токсикология, най-много деца в Пирогов за миналата година са били децата, защото са пили алкохол и то некачествен алкохол. Тинейджерите искат да пробват това, искат да пробват. Аз искам да ви кажа, вие бъдете святи дух. Питайте Бог дали ще ви разреши да пиете алкохол. Кажи, Господи, дръпна ли една? И той ще ви каже, дръпни и вие дръпнете тогава. Само, че Бог няма да ви го каже това. Категорично, защото ако четете Библията, това не може да се случи. Няма как да стане. Ти си с въпроси. Значи, тук виното, виждате ли колко пием по време на Господната трапеза? Една глътка. Сеп. Пием една глътка. Сега представете си, всеки по вас вземе с по една чашка. Хайде на здраве, алелуя, Господна трапеза. Ма как да стане? Не е това, нали? Глътка. Глътка и това е сравнение. Значи, думата, която е за Господна трапеза, ние имаме, нали, confirmation. Confirmation означава препотвърждаване. Какво препотвърждаваш? Завета си с Господа. Един ден вие ще имате семейство. И вие сте направили завет с вашия съпруг. С мъжа ти, с жена ти. И после ти, вместо с нея, довел си някой друго у вас. Ще те търпи ли жена ти? Не. И обратно. Обратно. Ти водиш един друг мъж и отиваш с мъжа ти и викаш, той ще ми е мъж сега. Ще те търпи ли мъжът? Не, също той е с алкохола. Тия неща са важни, вие трябва да ги пазите, да ги внимавате, да се подготвите за тях. Последни няколко въпроса и биеме звънеца. Гора от ръце, затруднен съм. Всичките искате да питате. Хайде да направим така. Може би не искате да зададете въпроси. Може би на вашите младежки може да ги попитате. Може и директно на моя месенджер. Питайте мама, питайте тати, беки питай татко ти, майка ти питайте, вашите младежки, пастери си питайте. Моля ви, от улиците не научавайте въпроси. Там няма нищо. Целта на улицата е да ви сграбчи, да ви унищожи, да ви съсипе. Запомнете, да провали живота ви. А ние не искаме това. Ние искаме вие да бъдете радостни, щастливи, искаме да бъдете пълноценни и Исус иде скоро. Аз вярвам, че Исус ще дойде. Може би вие сте последната генерация и аз вярвам в това, преди да дойде Исус. Вас ще ви вземе жив. Амин. Ние вярваме в това. И после как ще вземе Исус, като нещо се е случило, което не трябва да се случва. Това ви моля да се пазиме, да внимаваме, да четеме и да се молиме. Съгласни ли сте ли? Да. Хайде да се помолим заедно. Дайте ръката за някой друг. Хванете се един за друг да се помолим заедно. Стойте. Стойте си ви. Останете така както сте. Останете така както сте, деца. Останете както сте. Господи Исусе, ние ти благодарим за това време, което ни подели заедно. Господи, за много неща може да научихме много неща и не можахме да зададем въпросите си. В едно нещо знаем, че можем да се доверим на Тебе. Господи, ти благодарим, че днес разчупваме нещата по различен начин. Искаме да се доближим до Тебе. Моля Те, Боже, да ни умъдриш, да ни даваш разум, сила, правилни обноски, правилни въпроси. Давай ни, Боже, да озряваме в Твоето присъствие. Святи души, отваряме сърцето си за Тебе. Ела! Ела, святи души, обитай в живота ни. Освети ни, направи ни подобни на Тебе. Господи, ние искаме само това да бъде вярата на тати и мами или на църквата,
искаме да имаме нашата лична вяра с Тебе. Искаме да общуваме с Тебе и днеска ние поставяме едно ново начало. Време, в което ние да четеме Словото, време, в което да Те изучаваме, Господи, и да растем в Твоето свято присъствие. В името на Исуса се молим за това. Айде заедно да кажем. Амен. Амен. Пастор, преди да свършим, вика, браво, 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 браво. Той дали не знае, че ние се молим. Добре? Как сте? Сме ли някой да се оплаче? Има ли някой да се оплаче без да чуе Господ? Кажете само на мен. Може ли после? Може ли после? Да, разбира се. Младежи, деца, юноши. Мисля, че епископът беше толкова изчерпателен, каза неща, които наистина трябва да внимавате върху тези неща, които е казал. Опитал се да даде максимум най-доброто и да научите нещо от това. Епископе, благодарите, че аз се научих нещо от това. Добре, аз ще бъда седна така. Искам да ви разкажа една истинска история. Ние също имаме младежи в нашата църква в Видин. Само ще искам вашето внимание. Ало? Тук. Мене ме гледайте. Имам нов костюм. Така. Значи при нас в младежкото служение има едно момиче, където е там една тинейджерка. И проблема при нея е защото бащата, когато тя беше малка, баща я изостави с майки. И тя, за нея беше много трудно, в смисъл такъв, че тя нямаше бащина ласка. Когато разбра, че ние имаме младежко в нашата църква, и тя беше човек, който само виждаше за себе си. Младеж, която искаше тя да вземе първата позиция. Като има нещо, дига ръка, прави неща. Ако някой я наскърби, тя започва да нарита на бой. И някой от нашите други момчета и момичета, снаха ми, която тя тогава и Петко се занимават, те се занимават по принцип с младежите. Седнахме една вечер на вечера заедно. Вечер по принцип така ние семейството заедно сядаме и вечеряме и се разбрах какъв е проблема. От една година младежите се чудят как просто да помагат на своята си приятелка. Наистина беше много трудно. Някои започнаха да се отдалечат от нея. Някои казаха ми, тя е некултурна, тя е неразбрана. Много, когато трябваше да направим някакви игри, много хора отбягваха. Примерно, трябва да играят някакви танци и някой момче трябва да се пада с нея. Момчето каза, не, аз не искам, аз да играя с нея, тя просто не разбираем човек. И това, което се случи, и което мене много ме благослови, благодаря ти, брато. Поговорих с майка и майка обясни нейното критично положение. Много пъти задавала въпроса, защо аз да нямам баща? И аз разбирах, че наистина на това дете трябваше да му се помогне на това младо момиче. Когато сядахме с нея и започнахме да говорим с нея, тя просто се разтовари, тя просто имаше нужда някой да изслуша. Тогава нашите младежи започнаха да постят за нея. Защото аз им казах, вие трябва да обичате такава каквато е. Без значение. Характера.
Ако ви искате да я спечелите, тя да бъде с вас и за да я спасите от този критичен момент, който е съгласен да пости, всички дигнаха ръцете и започнаха да постят. Наистина отиде много време, сигурно месец и половина-два. Децата са постили, молиха се заедно. Днес аз мога да кажа, че ние имаме едно от най-добрите момичета. Се казва Дора. И тя имаше едни навици, без да пита, ще отива и ще взима. Ако хареса химикалът, отива и го взима. Тетрапката отива го. И ако почеш да й се пречнеш на пътя, тя просто почва да налита на пътя. Днеска ние виждаме Днеска ние може да се радваме за Дора. Наистина, Дора, която разбира, разпознава, обича своите си приятелки, разбира кога и как да свърши нещата. Защо ви дам този пример? Може би между вас ще има такъв случай. Примерно, понеже едното момиче е говорило на другото момиче, еди какво си, еди що си, и вие просто започвате да направите групички. Ти няма да говориш с нея, ти няма това, ти няма това. Вие сте едно семейство. И вие трябва взаимно да направите неща. Вие трябва взаимно да се обичате и да помагате. Вие трябва да влизате в положение точно на онова, на вашата приятелка или приятел. Ако той е в затруднено положение, вие трябва да му помогнете. Нали епископ Асен Христов е говорил за коя любов беше последната, че не разбрах? Моля? Тук ли сте? Окей. Тук е място да показваме агапе любов. И така, ние един ден, когато отидеме на небето, тогава Господ, наистина, вие ще имате, както казаше един много стар брат, Ценко се казваше, и той казваше, едно добро дело, чадо, ако правиш, имаш награда, една тухличка. Ти си построяваш къщичка горе на небето. Правиш едно добро, една тухличка. Правиш добри дни, две тухлички. Така че един ден ние ще се радваме на всички тези неща. Така че пожелавам ви успешна седмица. Надявам се, като се видиме скоро, аз имам да ви разказвам също много неща, но понеже епископ Асен Христов, той ми е духовен баща. Знаете ли какво значи духовен баща? Иванчо и Асен, някой ден ще ви кажа. Или трябва децата да бъдат послушни на татковците. Значи, аз съм това благодарение на този човек. Защото той всеки път научи. И вие, ако искате да успеете, вие трябва да почитате ето тези, които са един от едната, другата от другата страна. Иван и Асен. Да ги подкрепите, заедно да се молите. И когато имате такива неща, скъпи мои момичета, ето ги там, велички надред. Те са ви като майки, може да им кажете, имаме този проблем, искаме това. Момичетата към лелите там, величка. Момчетата към Иван и Асен. Така, наистина вие ще бъдете един добър екип. Подочух нещо, че искат да ви направят някаква изненада. Да ви закарат на лагер, беше лагер, нали? На лагер някакъв. И аз ще се опитам, ако имам време, аз да бъда на този лагер там, защото ще ви покажа някои неща за лагерите. Защото аз като бях млад... Амин де! Амин! Значи, това момиче, може ли искам да кажа? Ето това момиче нещо така, много така, импулсивно каза. Да, може, нали? Явно тя от опит. Питай кой иска. Кой иска да се моли да вдига ръце? А ти кой първаниста тогава? Що искаш да се молиш?
Дай ще на микрофона. Сери си, ай тук може. Само молбата ми е да не се молиш дълго, мой 2 часа. Хайде, давай. Отче, Татко, ето ние заставаме пред Тебе, Боже, и Ти благодариме за днешния ден, че ни отвори очите, Дева, и че ни даде още един ден живот, Боже. Благодариме Ти за тая привилегия, че имаме младежко служение, Исусе. Благодариме Ти за тия двама прекрасни благословени епископа, Исусе, Татко. Благодариме Ти, че Ти ги изпрати тук, Боже, да ни насречат, Боже, Татко. Моля Те, Исусе, Ти да ги употребиш все така, Боже. Ти да им даваш повече мъдрост, Боже, Татко. Боже, моля Те, Исусе, изцели брата Сен и брат Иван, Боже, Татко. Ти ръководи и води чрез тях, Боже, Татко. Моля Те, Исусе, Татко. Благодариме Ти за храната и за водата, Исусе. Благодариме Ти за нашите семейства, Боже, че всеки ден ни пазиш, Боже, Татко. Моля Ти, Исусе, отиди при болниците и изцелявай тия, които се нуждаят от Тебе, Боже, Татко. Моля Те, Исусе, Ти пребъдни всяка една нужда, Боже, Татко. Моля Те, Исусе. Амин. Амен. Amen. Освен, че е добър барабанист и е добър молител. Вижте колко простичко започва с молитвичката от нещата, които са реални в живота. Благодари за дишането, благодари за въздуха, за водата, за храната, за възможността, за младежкото, за вашите младежки лидери, за епископите, за болните хора. Това е молитвата. Това, което имате в сърцето, това молите. И хубаво направи накрая, благодари на Бога за днешния ден. Това всичко е свързано. Простичко и елементарно. И вие, понеже така малко адреналина. Знаете какво е адреналин? Да. Адреналин е малко повече, отколкото трябва. И той като се дигне адреналина, това е тинейджерството, не там в опасната зона, като се дигне адреналина и той като така малко като спирачка действа и го е страх да каже. Успокой нещата, спокойно да видиш, че можеш. Като се приберете вкъщи, пробайте да видите, че сами можете да се помолите. За младежкото, за бъдещето, за църквата, за приятелите ви, за класа ви, за бъдещето на надеждата ви. Това е толкова естествено, толкова нормално. Както се дишате, така си говорите, така и се молите. Благодарим ви, епископи, за всичко това, което дадохте от себе си и вярваме, че няма да бъде за първи път и за последния път. И тепърва започваме да служим младежи с тези прекрасни мъже на вяра. Аз искам да благодаря на това момче, което прави видео за снемването. Браво, халелуя! И да искам да ви кажа нещо, той го прави от доброволно желание. Никакви пари, за нищо. Браво! Прави го заради Господа. Аз искам да... Гаре. Аз искам някой от младежите да се му помоли за Гаре. Знаете ли защо? Да го благослови с молитва. И той да бъде съд, Бог да го употребява и Бог отново да ни го изпрати в нашето служение. Искате ли да бъде в нашето служение? Усърдна молитва. Молитва. Всичко се става с молитва. Епископът подчертава вчера, когато имахме ние събрание, каза 3 факта. Тези бяха Библия, молитва и общение. Разбира се. Така и ние трябва да го направим. Библията, молитвата и общението. Общението също може и така вие да се общувате. Това е част от това. Най-доброто общение с Бога. Аз искам да помоля Делчо за тази цел, да се помоли за него. Вярвам, че той ще бъде добър инструмент за Господа. Всичко знаете ли какво го правим? Аз го правя с вяра. Ако вие вярвате, аз искам да се изправим. Така да се молим за него. Молим Те, Господи, Татко мой, Ти, Господи, да го докосваш. И вярваме, Господи, Татко мой, че Ти, Господи, Татко мой, ще го докосваш със Светия Дух. Че Той ще иска, Господи, Татко мой, да бъде тук, Господи, в нашата църква. И Той, Господи, Татко мой, да служи, Господи, за Тебе. Вярваме, Господи, Татко мой, че Ти ще го благословиш и че ще бъде, Господи, тук за Тебе, Господи, Татко мой. Молим Те, Господи, Татко мой, Ти да ни разпускаш с мира Ти, Господи, шалом. Всичко оставям в Твоите ръце, Отче, Татко.
Халелуя. Амин. Не смейте да бъде с всички вас. Не забравяйте, че другата неделя имаме да ви подсетят. Другата неделя тетрадките и учебниците, защото започваме и библиите, нашите уроци тия, които работим, за да се усъвършенстваме в кого? В Господа. Бъдете благословени, нека Бог да бъде с вас. Мир, милост и благодат да бъде при вас.